Здравейте, дами и господа! Днес мисля да ви преподам какво е if и как може чрез него да движите нашето тъпо квадратче. Първо да си намеря напада. Ето ми ги задачите. Първата ни задача, т.е. нулевата ни задача. Помнете, нашето програмистко броене започва от 0. Първата ни задача е да разберем, що if т.е. втората, но тя се води. Първа задача, движение ще я наречем. Добре, ето това. Мисля, че това ще бъде за днес, а после ако измисля и още. Сега е време да ви обясня какво е if. If-а се използва, ето тук ще ви покажа, ето така се пише if. Той може да се пише всяка функция или навсякъде почти, без където пише не барайте и след бара се пише. If-а означава ако, и в това ние пишеме нещо, което ако е истина, ще се изпълни. Например, ако my hits, нали вече ви казах какво е my hits и my y, или не съм. Добре, ще повторя. Или ако не съм, направо ще ви кажа. My hits е на квадратчето, всъщност мисля направо да ви покажа, защото така едва ли ще ме разберете. Ето тази програмка, с една програмка ще ви покажа как да го направите. Тя се нарича Vimit. Сега ще имаме си квадратче. Това си е нашето квадратче. Квадратчето има хикс и y. Хикса се използва за лявата и дясната страна на квадратчето. Y се използва за горната и долната част на квадратчето. Също трябва да запомните, че надолу, когато искаме нещо, например да местим квадратчето надолу, Y се увеличава, а нагоре, разбира се намалява. Настрани по хикс се увеличава, а на другата страна се намалява. Добре. Мисля, че ме разбрахте. Така поне се надявам. И пишеме, нали, ако my hix ако my hix е равно. Това не е нужно да го пиша, само да показвам if-а. If-а пишеме, ако нещо е истина, то тогава друго нещо да се изпълни. И сега, нали, сигурно ме разбрахте, сега ще ви демонстрирам един вариант. Във функция update, както ви казах миналия път, се изпълнява нещо многократно. Ако е вярно, и аз това нещо да напиша. Това не е нужно да го пишете, само ви демонстрирам. Чрез това долното аз искам да си мърда квадратчето в 10 пиксела. Ето това. Не е нужно да го само да демонстрирам. И сега съм си отворил индекс. Да припомня как се прави. Десен бутон Save, десен бутон Show in Explorer. И сега нашето тъпо квадратче нищо не прави, защото е грешно. Разбира се. Разбира се, че ще е грешно. Защото не влиза в FIFA, разбира се. Ако не влезне в FIFA, нищо не може да се случи. Ето това е. После ще ви демонстрирам. Ето това, за нашата цел да ви покажа как се мърда едно квадратче. Ето това трябва да така да. Този знак, някъде си запишете,
ще ви покажа на това. Този знак означава програмата да не го вижда. Този знак означава програмата да го прескочи това. Все едно не съществува. И ето тук в Keyup, когато нещо е натиснато и сме си махнали пръста от него, то тогава се влиза в Keyup, така да го кажем. И ние пишеме нещо като и само, че няма какво да пишем втори, защото първо да ви кажа, вся копче от клавиатурата си има определен номер. И за да го знаем, да, тък му сетих, ще ви преподавам много нещо, което е console.log. Чрез console.log ние може да видим едно нещо, какво става с него, какво увеличава ли се, намалява ли се, всичко. И затова пишеме args.which. Чрез args.which ние смятаме да движиме квадратчето, но сега трябва да проверим цифрата на едно копче. Този ред го запомнете, защото ще ви трябва. Добре. Така. Ето, както виждате, вече нашето квадратче не се мърда. И натискаме F12. За да F12 ще ви се появи това парче. И натискаме D, да кажем. D се оказва 68. И ето това пишем. И не ви казах, ако използваме пак args.which, както ви казах. args.which which да стане равно 68. Това 68 при натискането на това копче ние искаме нали D, а нашия хикс да се мести някакси, ето чрез това. Това означава нашия хикс да се мести, мисля, че 10 ще е добре. 10 е декс с 10 пиксела, т.е. ако нашия квадрат е бил тук, то нашия квадрат, да го кажем, се телепортира тук. Това е горе-долу 10 пиксела, не е точно, но горе-долу. Даже може така да проверим колко ми е бъгъл. Оп, забелязвате, че тя работи. Ето. Само, че аз съм тъпак и затова оставих ето това, което не ми трябва. Това директно аз да се махвам. И сега, както виждате, нашето квадратче почна да се мести. Оп. Запомнете, само когато сте си дигнали пръстчето, когато го натиснете и си вдигнете тогава, а не когато го задържите. Когато го задържите, нищо няма да стане. И някъде си запишете, не знам, ето я ще ви запишете си това, console.log и винаги ето тук, в ето това, се записва нещо определено, което вие искате да знаете какво е в console.log. Добре, ето това си го запишете. Ето така да е равно на проверява се нещо. Добре. Да знаете, с 68 това е цифрата D. Може с която искате цифра от клавиатурата. Цифра пас. Винете Яншо, много съм тъп. С който бутон искате от клавиатурата. Натискате го и чрез console.log то ще ви покаже коя цифра е това. Добре. Напълних ли? Май ви напълни главата с тъпащини, огромни, смръдави. И за това искам, ако сте гледали това клипче, втората ви задача е да ми направите квадратчето да се мърда. Тези задачи са за мен. Нулевата ви задача е да направите така, че квадратчето
реда горе, долу. Няма да го пиша с запетайки, защото аз съм тапак. Извинете нещо, разбира се. Ясно и ляво. Ето това ви е задачата и като я направите, другата ви задача ще е да ми го пратите на имейл. Да ми го пратите на програмирах abv.bg. Или ако не можете, влезнете в Facebook. Сега ще ви напиша или влезнете в Facebook страница програмирам зле. Бързикам се, само програмирам. Само че аз съм тъп, защото е главно мамия ви, защо не ми казвате. Ето като влезете в Facebook страницата, сега ще ви покажа на голям и ще ви оставя да гледате, като влезете, като изпълните това, ми го пращате или по ABV-то, или по Facebook. Има и още един начин, или на Skype, който е пак програмирам. Вие си изберете удобен начин и ми го пратете. Ще направя следващото видео утре. Следете. Ето това ви е за домашно. Ако нещо не сте разбрали, пишете ми по Facebook, ABV-то, може и отдолу на YouTube да ми пишете, където ви е удобно. И сега, защото ме мразят всички програми, трябва да ми изчакате да го загаса. Добре, това беше от мен. Довиждане.